На трета буна, заведение Surf and Turf, собственика е на среща. Да, кажете здравей. Да, ето това е собственика, елате тук. Дъжд. Трета буна, днеска има дъжд, обаче иначе мястото е прекрасно. Има и хубава бира. Алло, хубава бира. Как се казваше? Бирата. Бритус. Бритус и кесадия и много. Всичко има. Картоф. Много е вкусно. И въпреки дъжда, ето го морето на среща. Е чудесно. Така че не забравяйте. Така че не забравяйте да подкрепите малкия бизнес. И коя беше бирата? Бирата е Бритус, една от най-хубавите български бири. Да. Малко позната, много ефтина и наистина качествена. Само тук може да я само пиете. Само тук, Северо-Източна България. Някой да пие, кого снимаш? Картофки, биричката, на мен ще ми неса чашка винце, пържени картофи с много хубава поправка. Дъжда спря. Ура! Това е защото снимат мен. Слънцето изгря. Живко е в кадър.